Гласът на децата по Радио Фемили. Аз съм Ади и се казвам на 4 години. Пожелавам на всички деца Коледа. Това е най-хубавото пожелание, знаеш ли? И какво ще им пожелаваш? Да сънуват хубави сънища. Ти си вълшебна. Това е другото най-хубаво пожелание. И друго още какво? Ами подаръци по телхата. Има ли песничка, която си научила и можеш да запееш от градината някоя коледна песен? Научили ли са те? Научила съм, ще ги изпея. Гората стара северна, елхичка се роди, зелена и наперена, през зимата дори. Приспиваше я бурята, елхичке на нина, сюрганче пувкаво я топлеше в съня. И дългушко си вичах, по нея си играеше. Даже вълк притичваше край старата елха. Браво на теб! А тя бе толкова скичеста, че точно не я взе. Брада стариченичката града да занесе. Радио Фемили.